Производителите на облекла през миналата година на вътрешния пазар бележат ръст с 21% в сравнение с миналата година. Основната част от производството у нас е на ишлеме, но въпреки това съществуват и фирми, които произвеждат костюми по поръчка от висок клас за своите клиенти. Това е Бизнес класа, аз съм Николай Николов. Между 1000 и 2500 лева струва ушиването на бизнес костюм по поръчка. Цената му зависи от вида на плата, от технологията на ушиване, както и от сроковете за изпълнението му. Днес в Бизнес класа ще ви представим една от успешните български фирми в производството на мъжки костюми. Тя е създадена през 1987 година от Александър Антов, който успява да я превърне до днес от семейна фирма в успешен център за производство на мъжки костюми по поръчка. В днешното издание на Бизнес класа ще видим някои от нетрадиционните бизнес начинания на българите. Как класният бизнес в Италия научи бързо името на една българка, която произвежда керамика с златно покритие. По-късно, как се правят тапети по ваш избор – за обществени, офис или домашни помещения? В бизнеса правилата са ясни, в бизнес етикета също. Костюмът е неразделна част от ежедневието на всеки бизнесмен. До края на бизнес класа ще проследим историята на една от най-утвърдените фирми за производство на мъжки костюми и ще разберем как се ушива костюм по поръчка. През 1987 година, заедно с 10 души, Александър Антов поставя началото на своето бизнес начинание – производство на мъжки костюми. През 1992 година създава собствена търговска марка, а през 1997 година сключва сделка за закупуването на бившия завод 8 март. С това се поставя началото на първата частна шивашка фабрика, която налага най-новите технологии и прави мащабна инвестиционна политика в производството и търговията с мъжки облекла. Сега ще се срещнем с Тони Иванова, за да изберем кой е най-подходящият плат за ушиването на нашия костюм. Също така ще научим и за новите технологии в прилагането на производството на платовете. И най-важното – да вземем мерки за ушиването на костюма. Ами вече българският мъж има доста така високи изисквания. Иска да избере това, което има като виждане, като плат, да обсъдиме кройката навсякъде, да му е удобно, да му е вталено. Научи се българи да носи вталени дрехи. Ние имаме клиенти, които са с години тук. Те имат нещо като идея, нали, обсъждаме кое е модерно. Ние винаги предлагаме на клиента това, което е модерно, но не и това, което не е за него. Може да е модерно, но винаги обсъждаме с клиента. Това ще му стои, това няма да му стои. Така че те се доверяват на нас. Това е 100% вълна, която е обработена с един диамант, прах от диамант, лапис лазули. Това е много финна вълна, която е 200S. И в нея има викуня, която е най-меката и късовлакнеста вълна. И влакно от чинчила. Относно кройките, винаги си е от това, което следваме. Не вярвам, че някога ще се върне като мода широката дреха. След малко ни предстои среща с моделиера, който ще нанесе размерите върху работния лист и ще ни разкаже за различните видове кройки при мъжките костюми. Преди това обаче представяме ви нетрадиционни бизнес начинания. Среща с една българка, която развива в Италия своя линия с керамични изделия. Ще използвам възможността да разгледам още какво ни предлагат за новия сезон българските производители. В името на любовта, така е озаглавила последната си линия от ръчно произведени чаши Екатерина Лашова. Тя е родена в София, но завършва във Франция Академията за изкуство. През последните 10 години пътува в различни страни от Европа, но се установява в Италия, където развива своя бизнес с порцелан и керамика. Освен че работи с престижни ателиета и магазини в Италия, Екатерина пътува по различни изложения, където представя своята продукция. Ами аз започнах в нашата академия, тук керамика, след което
видях един филм, документален филм за Академията по изкуства в Париж, в който видях една дипломна работа на един българин, който следваше там. И в този момент реших, че най-вероятно много по-хубаво ще и аз да правя нещо много по-интересно. Това ме мотивира, за да започна моите проучвания за различни университети. С течение на обстоятелствата се намерих в Брюксел и там намерих едно доста интересно училище, което се казва La Cambra. То е училище за визуални, висше училище за визуални изкуства. Там започнах също керамика, след изпитите ме приеха, но и там не ми допадна. Пък аз се сетих, че в един момент моята идея начална беше да следвам в Париж. И отново потеглих, този път за Париж. Отново кандидатствах в Академията по изкуства в Париж. Реших, че трябва да направя една елементарна чаша, която да има една странна дръжка. Но пък тази елементарна чаша, която е цилиндър, да бъде с различни диаметър и височина и на която всеки да може да напише името си, така че в офиса всеки да може да има собствена чаша за своето име и неговият цвят, който предпочита. Дали в България или в Италия Екатерина среща повече трудности за развитието на своя бизнес, ще научим малко по-късно. А сега се връщаме към основната тема в предаването – ушиването на бизнес костюм по поръчка. Йорданка Арнудова, която е моделиер във фирма Агресия, е разчертала кройката на нашия костюм и вече ни очаква. Нека да го видим. Здравейте, казвам се Йорданка, намираме се в моделиерната на модна къща Агресия и днес ще ви покажа целият производствен процес за изработване на костюм по поръчка и всичко започва от кройката. Най-трудното при конструирането на мъжкия костюм е да се намери точния баланс. Предпочитанията са различни, както и модните тенденции, но това, което е задължително и което се изисква на 100% от клиентите, е костюма да им пасва, да бъде техния, независимо дали той ще бъде комфортен или втален. Той трябва да отговаря на фигурата. Всеки би желал да има поне един ушит по мярка костюм в гардероба си. Аз в момента работя само мъжки дрехи. За жените нямам наблюдение, мога да кажа, че мъжете са доста суетни. Почти наравно, да не казвам дори повече от жените. След като костюма вече е начертан, конструиран по мерките на клиента, трябва да отидем в корялната, за да го скроим. Вече сме в кроялната. Тук ще бъде скроен сакото на клиента. Освен лицевия плат, са подготвени кройки да бъдат скроени и хастари и другите помощни материали. След като се скори, отиваме в шевен участък да проследим как ще бъде изработен. Все по-нетрадиционни бизнес начинания наблюдаваме в България. Вече може да си поръчате да ви изработят тапети по поръчка с различни десени, цветове, картини или от различен материал. С тази нелека задача да префасонират общественото, офис или домашно помещение, са се заели група от млади интериорни дизайнери. Цялостната концепция, която е на нашите проект за тапетите по поръчка, е основно за вписване на графичен дизайн на графики в интериора. Понякога един интериор изглежда наистина много по-добре, когато има един акцент на даден тапет. Това се опира вече до самото помещение. Просто самият релеф, самата текстура позволява на помещението да се подчертае даден архитектурен детайл или елемент. Да, определено има доста голям интерес. Това забелязват се различни тенденции. В началото се търсиха един тип тапети, в последствие по-друг. Клиентите малко ни се промениха. В началото бяха домакинствата, доста сериозен дял от поръчките ни. В момента станаха така предимно заведения и фирми от сектора на услугите, туристически агенции. Основно най-търсени са флоралните мотиви, нали, цветя. Кръстника е може би един от най-търсените. С него примерно Анджелина Джоли за заведения. Ако може да кажем, че куклата Барби е известна личност, в детските стаи тя е наистина много голям хит.
Ушиването на костюм по поръчка изисква повече време и повече специално внимание, тъй като всяка поръчка носи със себе си различна спецификация. И преди да направим първа проба на нашия костюм, нека да видим технологично как той беше сглобен. Вече сме в производствения цех, след като сакото беше скроено с всичките му детайли. Тук ще проследиме как ще бъде изработено. Технологията, която използваме за ушиване на костюма по поръчка, е така съвсем най-стария, чисто занаятчийски метод, в който има много вложен ръчен труд и са изключени до минимум подлепащи материали. Времето необходимо за изработване на един такъв костюм не е никак малко, ако го изработва сам човек, но ние сме разпределили цялата изработка на ушиването на костюма по процеси, за да може да се спести време. Общо взето в рамките на 5 дни може да бъде изработен така костюма съвсем спокойно. По време на самата подготовка на производството на дрехата има качествен контрол, който няколко пъти го проверява преди да излезне окончателно дрехата. Когато тя бъде завършена, след това имаме още 2 контрола за качество. И преди да видим готовият костюм, ще се срещнем отново с Екатерина. Амбициозната българка решила да премине границите на Италия и да дебютира в Великобритания с нова изящна серия от бял порцелан и злато. Този вид чаша е същия модел, същата форма, както са и тези, но тук се налага една друга техника, която ползвам. Тук вече се полага един слой ангоба, се казва, след което с различни инструменти може да се рисува, което е много хубаво, тъй като може много неща да се изразят. И накрая, за да има един акцент, който да може да даде един лукс, един вид към този обект, ползвам злато, което също се изпича. И на мен много ми се искаше да покажа, че дори в една студенина керамика може да се получи един обект, който да носи тази луксозност, която имат големите марки. Всъщност много е важно да направиш избора си, тъй като аз харесвам най-различни неща в керамиката, но не мога да правя всичко едновременно. Затова започнах с порцелана. В момента разработвам други проекти, но всяко едно нещо отнема много време в керамиката, така че дисциплината е много важна. Аз лично се приемам за занаятчия, дизайнер за занаятчия, тъй като това аз го създавам от самата идея, която в един момент имам, до накрая самото изпълнение, и се старая да е на много добро ниво, така че да не се забелязва толкова много ръчния труд. По-скоро хората да приемат идеята и да са изненадани до някаква степен, че изцяло е ръчна изработка. В предаването днес проследихме процеса по ушиването на мъжки костюм по поръчка. Време е за първата официална проба в бизнес класа. Нашето виждане е, че ние никога няма да позволим на клиента да вземе дреха, която не му харесва и не му стои добре. Казваме на клиента, взимате я, ако сте доволен. Ако не е доволен, просто, но това не значи, че приключваме до тук. Ние сме длъжни да си поправим грешката и да направим това, което той иска. В следващото издание на Бизнес класа ще ви покажем най-скъпата къща в София. Ще научим и каква е нейната стойност. Не пропускайте да разберете и кои са най-подходящите картини за вашия офис. Довиждане!